Hi, I'm Eva, and I'm here to share my story with you. Аз съм социален предприемач, иноватор, бизнес лидер. Аз съм силна жена. Обичам да се изправям пред нови предизвикателства. Социалните каузи са много важни за мен, защото не мога да си представя да върша нещо, което да няма положителен ефект върху света. Независимостта за мен е свободата да се вгледаш в себе си и да слушаш вътрешния си глас и да взимаш решения спрямо това, което той ти казва. Когато другите ме виждат, не знам дали виждат това, което наистина съм. Това, от което най-много се страхувам, е да не разочаровам хората. Съмнения имам непрекъснато. Съмнения за себе си, съмнения за идеите си, съмнения за начинанията си, винаги. Начинът, по който се справям с тези съмнения, е просто да вървя напред. Промяната е това, което ни помага да растем. Точно за това се опитвам да правя неща, за които не съм на 100% готова. Майчинството е нещо, за което въобще не съм готова. Но се надявам, че ще мога да се науча в крачка. Embrace change whenever it comes and embrace all of these new identities that you come across and that become who you are as a person, more complex every time.